Добър ден. Добър ден. Пак в рамките на деня. Да. Гласувах за това община Карлово да продължи възходящия си курс на развитие и мога да се сетя поне за 16 причини това да се случи, но ще изброя само 3. Първо, да продължи общинският център да се развива със същите темпове. На второ място, селата в община Карлово да уеднакват условията си на живот с общинския център. И на трето място, този екип доказва, че може да работи с европейските програми, които през следващите 4 години ще бъдат основния инструмент за облагородяване на населените места, да продължи със същия темп да работи община Карлово да добие европейския си облик.